Аз се казвам Дедо Стоян, на 92 години съм, живея си живота, дома е прекрасно нещо. Това го няма никъде в България. И аз отдавам всичко от мене. Нека да е паднала тревка, нещо това да се чисти. Почнах да коса, да тия пилони правих. Всичко създавах нещо да се вижда хубаво. И те са доволни. И така, през всичкото време съм бил откровен с хората, с приятелите. Ежедневието, и то е интересно. Всека сутрин ставам, минавам през всичките такива работи вкъщи, подготвя бързо, сега не съм се бръснал. Излизам навънка, обиколя оградата от всекъде да видя дали нещо не е станало през нощта, защото един човек казваше, нощта е бременна, не се знае какво ще роди. И аз винаги проверявах. Шефовките бяха доволни. След това помагах в кухнята, помагах изобщо във всички тия неща съм бил участник. И затова и преди малко Петя виках, няма да те пуснем, тук ти е местото. И съм помагал винаги с удоволствие. И това го препоръчвам на много хора, защото има някои хора, които недоволстват, защото така им се е паднало в живота, нали знаеш, всеки човек не може да е най-доброто. И успокоявам ги, и сега се качи горе при един мой човек, мъчи, моля да се стой мирно, така ще направим, така ще... Ама аз не мога, може, още малко. И така поддържаме живота. Момиченца и момчета, да не пропусна и момчетата, много ви се радвам, много сте добри. Най-хубавото е, че вие отпечатвате всичко наяве. Вижда се хубавото. А да ви се фаля, че е хубаво, значи ще е да се фаля. Вие го виждате. И освен камерата го вижда Евала. На вас браво ви казвам. Вие показвате нещо, което тебе да се покаже. Така. Иначе живееме добре, храната ни е добре, навънка излизаме. И така, добре сме, всички сме добре. Некой може да каже, това да липа не лъже. Не лъже, аз не съм свикнал на дара. Тази жена, която видяхте, майка ми, така ме е възпитала, че никога през живота си да не лъжеш. Никога. Кажи го истината, макар че да е грешна, ама го кажи да е истина. Давайте на хората път, за да живеят, защото някои хора, особено сега по селата, минало му е времето и се е скрил вкъщи и е така чака. Вътре като излезе, тук, например, това е чудесно. Тези момчета, които чистят, са ми добри приятели. Дойдат веднага, Стояне, дай да чистиме това. И така става живота по-добър.